Здравейте и добре дошли на вебинара Predictive Analytics за производство и търговия на дребно. Или как намалихме бракуваната стока за наш клиент с над 70% и освен това увеличихме продажбите му с малко. Здравейте още веднъж, аз съм Бранимир Николов и съм маркетинг експерт от Tay for Everyone. Това е един от българските аналитични стартъп компании и съм тук заедно с вас, за да ви разкажа каква е ползата от Predictive Analytics за бизнеси, които произвеждат и продават на дребно както и разбира се, да го иллюстрираме с съвсем реален бизнес, който всички вие убеден съм познавате. Преди да се гмурнем на дълбоко в нашия вебинар, нека видим какво ни очакват. Разбира се, ще ви разкажа малко повече за A4 Everyone, ще си поговорим малко за големите данни и колко големи всъщност са те, ще си кажем няколко думи за реалните ползи от Analytics, Разбира се, ще обсъдим приложението на Data Analytics в производството, както и сме приготвили една много интересна аналитична история от ИТЕЛ сектора, след което ще си кажем повече за едно реално, истинско българско кейс стади, аналитично, и то за бизнес, който всички вие познавате, а именно сладкарници неделя. Ще ви разкажем за техните цели, за нашия подход, за решението, което подготвихме, за резултатите, които получихме. Разбира се, ще се спрем малко по-детално на бракуваната стока, защото оказа се, че в България бизнеса има едно доста превратно схващане в тази посока. Ще ви разкажем и за новото знание, което нашия аналитичен проект донесе на менеджерите на неделя. Разбира се, ще си поиграем с цифри, ще разкажем и за влиянието на времето навън върху продажбите на Дребно, дали рождените дни имат отражение върху тях и какво, както и няколко думи за динамиката на продажбите по време на празнични, почивни или още така наречените специални дни. Естествено, ще имаме възможност за въпроси и отговори, и дори да не успеем да отговорим на всички по една или друга причина, ще имаме възможност да продължим комуникация по мела стига, разбира се, да има желание в тази посока. И така, ние сме A4EveryOne, група от Data Analytics експерти с кумулативен опит в аналитичната индустрия от над 75 години. Това не означава, че някой от нас е над 75 години. А, в професионалните ни биографии има Data Analytics проекти за компании като BMW, Financial, Hewlett Packard, Anglo-American, които са много голям. Много голяма минна компания, Лего и така нататък. Това, за което се борим, е да дадем възможност на малките и средните бизнеси да се възползват от възможностите, които аналитичните услуги предлагат. В момента положението е такова, че малко на брой фирми предлагат на много висока цена и то решения, които в крайна сметка стават достъпни за а, много големи компании. Ние сме тук, за да се опитаме да променим това и се надяваме да успеем с тази мисия. Така, минаваме към големите данни. Какво точно представляват големите данни и колко големи всъщност са големите данни? Нашият изпълнителен директор Христо Хаджичонев казва, че големите данни се, той, че данните се превръщат в големите кива тогава, когато надхвърлят административния капацитет на една организация да ги обработи. Тук излиза въпроса какво можем да правим с големите данни, освен да ги съхраняваме. Можем да ги подложим на внимателен и на детайлен анализ. Защо не трябва да го правим, ако благодарение на този анализ ние си намаляваме разходите, или пък си увеличим продажбите, или пък сме по-подготвени за неочаквани спадове и пикове в търсенето? Всичко това означава, че нашия бизнес ще бъде по-успешен. Ако то по-успешен, ще бъде и по-печеливш. Така минаваме към ползите от Predictive Analytics. Това е нещото, което големите мултинационални компании използват от много отдавна, за да бъдат по-добри от всички останали. Примерно, чудите се каква е тайната за успеха на Amazon. Веднага казвам, Analytics и автоматизация. Това далеч не е единствената причина да бъде това, което са в момента. Обаче, повярвайте, най-добрият рекомендейшен Енджин е създаден от тази онлайн книжарница и благодарение на това, средната стоеност на поръчките там е доста по-добра от тази при конкуренцията. Един recommendation Енджин всъщност е предиктив Analytics за това, какво на вас би ви харесвало на база това, което сте отворили като отделни продукти в тази онлайн книжарница. В крайна сметка, анализ. За наданите, с които един бизнес разполага, но дават възможност да бъде по-полезен за клиентите си, да получи по-точни прогнози за бъдещето, които пък са основа за по-успешни бизнес решения. Освен всичко това, може да оптимизира и разходите си, така че да постига максимум ефективност. И в допълнение, може да управлява и рисковете по-ефективно. Така стигаме до Data Analytics в производството. Там той се използва много широко, като стартираме с прогнозите за потребителското търсене, защото все пак няма смисъл да произвеждаме повече, отколкото пазарът е способен да поеме, нито пък по-малко. Колко точно не може да бъде отговор по усет, просто защото в крайна сметка се оказва неефективно. Освен това, аналитик е способен да оптимизира всеки един процес, а това за едно производство е изключително важно. И когато това се случи успешно, този процес вече може да бъде и автоматизиран. Има дори така наречения maintenance analytics, при който изходните данни на машините се анализират и ако някъде има стойности извън нормата, те стават показател за предстоящ проблем. Примерно, нужда от профилактика или обслужване на машината и то преди да се стигне до. Потенциален проблем, който може да доведе до преустановяване на производството или дори до нещо по-лошо, до някакъв инцидент. Между другото, Лин, методологията, за която някои от вас убеден съм се чували, тя е базирана на това да създаваме повече стойност с по-малко ресурс. Нейната основа е разработена от Toyota, които благодарение на нея продължава да правят едни от най-надежните автомобили, а повярвайте, в една кола има много какво да се развали. Мислете за Data Analytics като лин методология за бизнеса. И то за всеки бизнес. Така стигаме до една Лично аз безкрайно много я харесвам аналитична история в ритейла. И ставаме за следното. Някой някъде в щатите забелязва, че има един малък, но все пак значим сегмент продажби, които обединяват два наглед взаимно изключващи се продукта – памперси и бира. Повнимателното вглеждане в тези продажби показва, че те се правят предимно от млади мъже на възраст между 25 и 35 години, а най-интересното е, че тия продажби се случват най-вече в събота. И така излиза въпроса какво точно се случва. Благодарение на тези данни, това са исторически данни за продажбите, менеджерите правят предположение, че за младите мъже, които в събота искат да си гледат мача, необезпокоявано, е много важно да имат и памперси. Защо? Защото ако свършат памперсите в една къща, в която има новородено бебе, искаш не искаш, отиваш и купуваш. Ако това ти се случи в събота, в събота дават мачовете. Никой не иска да си прекъсне излежаването на дивана и страхотното гледане на спортни програми. Ето защо стандартната базовата потребителска логика всъщност е изключително, изключително желязна. Памперсите и бирата имат много общо и са много важни за, тази за този конкретен сегмент потребители тогава ритейлърите взимат решение да си доближат стелажите на бирата и памперсите и познайте какво се случва. Продажбите на бира се увеличават. Съответно и печалбите от търговията с тази продуктова група. Ето това е Data Analytics в действие. Дава ти познание за твой бизнес, до което ти по друг начин трудно да не кажем невъзможност би стигнал и това познание носи повече ефективност, по-добри приходи, повече продажби, по-добри печалби. Минаваме към нашето кейс стади Сладкарници на това е една безспорно интересна история. Те имат 30 обекта в цялата страна. От няколко години се разширяват и в чужбина. Вече имат 9 обекта в Румъния и имат амбиции за други пазари. Нашия фокус в случая е операциите в България и в Румъния. Когато те ни потърсиха, те имаха 3 цели. Първата бързо и лесно да си управляват обектите и това. Трябваше да се случи както за вече съществуващи разработени обекти, така и за новите, които тогава им предстоеше да отварят. Което беше доста специфична аналитична задача. Искаха да си оптимизират зареждането и искаха да си създадат едни устойчиви процеси, по които да тече управлението в веригата от обекти. Напълно, резонно и в реда на нещата. Нашия подход беше следния. Взехме историческите данни за продажбите за две години назад, на ниво сладкарница, вкарахме ги в нашето аналитично приложение, което създадохме за да прогнозира бъдещите продажби на кафенета. Малки настройки, на финал се получи добре, кръстосахме данните с прогнозата за времето отново на ниво сладкарница, защото, да речем, времето в Бургас няма нищо общо с времето във Варна, което пък няма нищо общо с времето в София. И така ние можехме да видим как точно времето навън се отразява върху продажбите. Всеки, който се е занимава с търговия на Дредно, убеден съм, знае, че това има влияние какво и колко предстои да научим. Това, което ние а, направихме в началото, беше а, да предложим а, едни седмични прогнози за потреблението, които бяха едни много хубави, много симпатични отчети, а, доста обемисти а, и така нататък. В крайна сметка се оказа, че те не са кой знае колко удобни а, за управителите на сладкарниците, но за това малко по-късно, за да можем да си свършим работата добре, Разбира се, трябваше да отчетем бизнес стратегията на зареждането, какво означава това. Имаме ограничения, които трябва да бъдат вкарани в целия процес, примерно колко продукта можеш да транспортираш при едно зареждане, каква е трайността на един продукт, и още много, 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 много. Разбира се, последно поред, не е по значение дефинираме хипотези и ги тестваме дали всъщност в реалността те се покриват с нашите данни, които имаме от историческите продажби. Вече си казахме за прогнозата за времето за времето навън, има и още други фактори, за които ще разкажа след малко. Сега към решението, което което създадохме аналитичното съществуващото аналитично приложение A4 Coffee Shops, го трансформирахме в A4 Bakeries, което отрази спецификите точно на този клиент, на сладкарници неделя интегрирахме а, решението с Point of Sale Software на неделя, инфраструктурата за цялото това нещо идва от а, Microsoft Azure и автоматизирахме процеса на поръчките. И то очитайки следните няколко фактора. Наличности, това е колко и какви торти и в какъв размер има в един обект. Сега, важно е да кажем, че тортите биват малки и големи от един и същи вид. Тоест имаме един продукт в две форми. Освен, че биват малки и големи, тортите могат да бъдат нарязани на парчета, които да се продадат в сладкарница, но могат и да бъдат продадени цели за консумация в къщи. Освен това, добавяме факта, че срока на годност на една торта е 3 дни тя без консерванти и живее в ходилник не повече от 3 дни. След това тя трябва да бъде бракувана. Това също трябваше да бъде отчетено. И на цялата тази база ние създадохме едно модулче, което вместо страхотните прогнози от по няколко страници на седмична база, за които ви разказах в предходния слайд, се получи едно много симпатично, много изчистено интерфейсче, в което управителя на всяка една на всеки един обект, вижда, аз имам толкова и толкова от това, машината ми казва, че добре да поръчам толкова и толкова от това нещо, управителя може да потвърди тази цифричка с едно бутонче, може и да я коригира. Ако има някакви причини в а, а, тази посока, всичко това е интегрирано с производството и логистиката, така че когато управителя натисне бутончето, производството вече знае колко какво, в какъв размер и кога трябва да произведе, логистиката съответно знае колко какво и кога ще трябва да пренесе за съответния, за съответния обект. Минаваме към резултатите. Тук е изключително интересно. <coughs> Най-важното, което постигнахме, беше да намалим брака до едни здравословни 2%. Industry average в а, този сектор се оказа, че е около 10%. Неделя с многогодишния си опит на този пазар в България имаха управители, които постигаха около 7-8 на 100% което е, доста по, е по-добре от Industry Average. И така стигаме до резултатите от нашия аналитичен проект за неделя. На първо място намалихме брака до здравословните 2%. А, тук искам да отворя една скоба и да кажа, че средното за този тип индустрия, за производството и продажбата на дребно на стоки с много малък срок на годност е около 10 на 100. Опитните управители на неделя правиха около 7 на 100. Нашия алгоритъм постигна съвсем спокойно 2%. Това е здравословен брак. Защо е здравословно и защо е важно да имаме здравословен брак, ще си кажем след малко. Отгоре на това имаме пълна автоматизация при вземането на всеки дневните решения и оказа се така, че всички операции в Румъния, цялото, целият процес по зареждането на двете обекта в Румъния, в момента се управлява от един единствен човек. Докато исторически до този момент за един обект отговаряше един човек. Така имаме още един пример за ефективността, която ни дава Data Analytics. Може един човек може да свърши работата на 9. Естествено в едно направление, но в крайна сметка говорим за по-добра ефективност. Като бонус, управителите на сладкарниците отделят на този процес 15 минути в сравнение с няколко часа преди това. Един от тях беше казал е, е страхотно, най-накрая имам време да отида на фитнес. Плюс това, което е много важно, имаме успешно посрещане на неочаквани пикове и спадане. А, спадове в а, търсенето. Защо това е важно, ще си говорим след малко. А сега за бракуваната стока. Българският бизнес панически се страхува да бракува стока. Защо? Защото за него това означават загуби. Напълно разбираема логика. Тя обаче е погрешна. Малкият брак е здравословен брак. Защо? Защото ако се окажем в ситуация, в която нямаме какво да бракуваме, т.е. ние сме продали всичко, това означава, че ние имаме клиенти, чието търсене ние не можем да задоволим. Което в крайна сметка означава пропуснати продажби. Прпус, пропуснатите продажби са пропуснати печалби, откъдето и да го погледнеш. Наличието на здравословен брак показва, че търсенето е задоволено. А това е ключово Важно. Новото знание, което собствениците и менеджерите на неделя получиха от аналитичния проект с A4Everyone. Сезонната компонента. Тя дава между 30 и 50% разлика в стоеността на продажбите. Метеорологичното време. До 40% разлика на дневна база. От четвъртък към петък отклонението може да бъде. До 40 на 100. Не е малко. Рождените дни на месечна база могат да доведат до 30% ръст в, а, из, в а, изменението на продажбите. Почивните дни. Те съставляват 40 на 100 приблизително от седмичните продажби. От седмичните продажби. Специалните дни, това са празничните дни, които обаче са, а, не са почивен ден. Да речем а, 8 март, да речем имени дни, да речем 15 септември а, и така нататък. Те могат да доведат до 300, дори 400% е ръст в търсенето. Малко по-късно имаме а, графика в тази посока. Предполагам, ще ви бъде интересно да я погледнете. По отношение на маркетинга и рекламата, оказа се, <към> че а, по начина по който неделя си структурират кампаниите, не беше най-ефективният за тях. Тогава, когато те са в кампания за продукт или за някакъв сезонен период, ефективността, която се вижда в продажбите, ефекта от тази кампания трае 4 седмици. Благодарение на нас, неделя взеха решение да си оптим... оптимизират медия купуването, т.е. те инвестираха за по за по-кратки периоди от време, което всъщност им увеличи ефективността на рекламната кампания, като запазиха резултатите, което мисля, че е ясно за всички най-добрия възможен вариант. И последно, говорейки си за валидиране и тестване на хипотези, като хора, които работят с данни, се чудихме, имат ли фазите на Луната влияние и въздействие върху консумацията на торти? Отговорът е не, нямат. Тук няма изненада. Сега, говорим си за времето. И по-точно за връзката между продажбите и външната температура. Оказва се, че 1 градус промяна в температурата води до 1% отражение в продажбите. Да, обаче, това не е абсолютна константа. И това въжи. Тук, го, тук а, правим връзка с минималната дневна температура и ясно се вижда как това въжи от минус 15, даже малко по-низки температури, до около 0 градуса. След това температурите продължават да се покачват плавно. Това се случва, да речем, от началото на февруари, но продажбите горе-долу. Остават същите. Тоест, има корелация между външната температура, но тя е валидна до един момент. След това взаимовръзките стават съвсем различни. Минаваме към рождените дни. Какво е рожден ден без торта? Естествено, не можем да си го представим. И ние си зададохме въпроса има ли възможност в едни месеци да има повече рождени дни, отколкото в други, и ако да, това дали води до изменения в продажбите. Както вече си казахме преди малко, да до 30 на 100. И, за да валидираме тази хипотеза, взехме данни от Американския регистр за ражданията и се виждат, на него се виждат следните интересни неща. Има два пика. Единият през февруари. Това са бебетата заченати в началото на лятото, тогава когато хормоните а, бушуват а, и е напълно вреден на нещата да има повече бебета. И през септември, което означава, че това са бебетата заченати през коледно новогодишните празници, тогава когато е по-студено, когато си почиваме и сме до хората, които обичаме. Същите, същите данни, но за Англия и за Уелс. Тук а, има забелязват се, забелязват се известни сходства, те не са 100%, -ови. има един а, слаб пик а, около февруари, по-скоро март, <coughs> септември-октомври се вижда един друг пик. А, наложихме всичко това с данни в България. Февруари и септември това са пиковете на рождените дни и у нас. Вкарахме, вкарахме този показател в алгоритъма, който при прогнозирането за съответните месеци даваше своята тежест и така успявахме да успяхме да покрием и задоволим търсенето в максимална степен. Няколко думи за специалните дни. Това са 8 март, имените дни, началото на учебната година. Те са стандартни работни дни, но при тях се характеризират пикове на търсенето. Ние ги устойностихме и ги екстраполирахме, така че да можем да подготвим колегите от неделя при настъпването на такъв ден да са готови с продукция, която те ще продадат. По отношение на почивните дни и връзката с метеорологичното време навън, естествено, когато времето е хубаво, сладкарницата има градина, продажбите са добри, ако времето е лошо и този обект разчита основно на градината си, продажбите не са ОК. Okay. За сметка на това обектите в моловете се представят повече от добре. И тогава, когато аналитичният алгоритъм е свързан с метеорологически данни, той автоматично на ниво обект, Взима, извлича, изчислява и казва, действаме така и така, така и така, в крайна сметка резултата е нищо по-малко от е, изключително добре оптимизиран в посока ефективност процес. Отново към специалните дни. На тази графика виждате какво е отклонението в продажбите за 15 септември. И забележете, само една седмица по-рано, 7 септември, а, продажбите са доста, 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 доста по-низки. Ето тук имаме иллюстрация на тези 300-400% отклонения, за които, си, за които си говорихме преди малко. А, между другото, искам да отворя една скоба, говоряки си за специалните дни. Имахме следния казус с а, един от нашите обекти за Йорданов ден. А, алгоритъма казва на управителя, поръчай рекордно количество торти. А uh, управителя мисли, мисли, мисли и решава, окей, добре, хубаво, правим го, при което от производството му казват, ама как ти няма да, ги про... няма да можеш да ги продадеш, не можем да направим толкова много. В крайна сметка, човека си се преборва, взима си толкова, колкото му трябват, въпреки че и на него му се струват неприлично много. Какво се оказва? Продава абсолютно всичко. И така, този негов Йорданов ден е рекорден по отношение на продажбите на годишна база, като дори на нова година, когато има драстичен раз в търсенето на торти по обективни причини, дори на нова година той не е продал толкова. Ето още един пример, още една иллюстрация, как Predictive Analytics ни прави подготвени да посрещнем неща, за които всъщност ние нямаме съвършено точна представа, какво се случва, как се случва и така нататък. Алгоритъма може да вземе под внимание всеки един компонент, да му даде съответната тежест, да направи изчислението, след това да автоматизира целият процес. И така. Благодаря ви за вниманието. Завършваме с този страхотен цитат от Уилям Деминг. Той е основоположника на модерната статистика в Съединените щати, един от бащите на модерния Data Analytics и той казва, вярваме в Господ, всички останали трябва да си носят данни. Още веднъж ви благодаря за вниманието. Въпросите можете да ги задавате в question box който виждате на вашите екрани, а ако междувременно се отвори попъпче с въпрос дали искате да получавате информация от нас за това, което правим, много ще се радваме, ако отговорите с да. Естествено, в случай, че имаме нужда от още информация, още дискусии, виждате контактите ни на този слайд на се колебайте да ни търсите. Мел телефон, всички опции са отворени. Вие сте!